очаквам някакви малки книжки с меки корици, като някакво списание, нищо особено. И пристига. Това огромни са с дебели корици. Другата книга, това е Антония и Хера. И аз съм впечатлена. Отварям вътре и вижте какво става. Това са снимките, които аз съм дала, за да може да ни направят на герои. Просто какви картини, какво качество. Това е някакси толкова реално. И ми прави впечатление, че е доста дебела книгата. Мисля си, че това е някаква много дълга приказка. А всъщност тук са 10 кратки приказки с най-различни сюжети, в които в този случай, например, Хера и Антония са главните герои. Чакайте да ви покажа и нашата книжка. Я ще покажа снимките, които сме изпратили ние. Ето. Кажете ми, това не е ли гениално? Аз дори не знам как е хрумнало на тези хора да измислят такъв тип книжки. Браво! Браво! Влязох в контакт с създателя на тези книжки. Искам да ви кажа, че момчето гори в този продукт. И точно заради това, според мен, те са толкова добри. Дебелите корици, невероятната картина вътре, дигитализирани герои на всеки един клиент се прави на ръка, хора. И се генерира в 10 различни пози, за да може да съответства на всяко едно движение във всеки един сюжет и да бъде по-реалистично. Понякога път даже повече пози, ако клиента си поръча повече книжки. И това прави този продукт изключително специален. И това е невероятен подарък за някой, както и невероятен спомен за вас самите.